На телефона е Николай Младенов, министър на външните работи, когато намираме в Лондон. Добър вечер, министър Младенов. Преди да говорим за темата по вашето посещение в Лондон и утре в Берлин, да чуем вашия коментар на това, което става в Близкия изток. Преди малко пуснахме наш видеорепортаж за тази ескалация на напрежението между Израел и Хамас около Газа. Вашия коментар. Добър вечер. Намирате ме в Лондон на път за Берлин. България мисля, че трябва категорично да осъди това, което се случва в Газа в момента. На първо място, осъждайки постоянните ракетни атаки, които излизат от там към територията на Израел и които се зачистиха през последните седмици и последните месеци. Същевременно, когато израелската страна реагира, защитавайки своите граждани, своята територия, трябва да предприеме максималното, за да предпази и да намали риска от цивилни жертви сред палестинското население. Това е изключително важно в момента, защото ситуацията е невероятно деликатна и риска от увеличаване на превръщането на това напрежение в по-сериозен конфликт е много голям. Особено в навечерието на процесите, които текат в момента в Близкия изток, имайки предвид ситуацията в Сирия, напрежението в Ливан, изключително опасно е това, което в момента се случва около Газа. Затова основният призив на всички в Европа днес е към Хамас, към другите организации в Газа да престанат, да спрат тези атаки, които само провокират израелската страна да реагира все по-интензивно и по-интензивно. Да, ние имаме пряка картина от Reuters, която представя изявление на лидера на Хамас, но това е друга тема. Излизаме от наистина от този кошер, който е в момента Близки изток. Изкушавам се да ви попитам дали това нарастване на напрежението има някаква връзка с завършването на изборите в Съединените щати или не. Само с едно изречение и се връщаме в Лондон. С много неща има връзки. Най-опасната връзка, която може да се направи, е с желанието на някои деструктивни сили в Близкия изток в момента да разбутат кошера, както вие го нарекахте, и да отвлекат вниманието от основния конфликт, който трябва да бъде решен. Това е конфликта в Сирия. Много е важно това посещение, което вие имате днес в Лондон и утре в Берлин, защото по някакъв начин Лондон и Берлин са двете ключови столици за този голям спор, който върви и който трябва да бъде решен до срещата на високо равнище в края на идната седмица в Брюксел. Днес Ник Клек потвърди нежеланието на Лондон да бъде увеличен европейския бюджет. Приятелите на кохезията, сред които са и България, искат точно обратното. Какъв е, на къде духа вятъра? Вие може би утре, след като се видите с заместника на Ангела Меркел в Берлин, ще усетите. Очертава ли се компромис, министър Младенов? В момента вятъра духа, ако мога да се изразя, в 27 различни посоки. Дали ще има компромис или не, е трудно да се предвиди. В момента това ще стане ясно по-скоро следващата седмица в навечерието на съвета. Вижданията в Великобритания са много категорични и те се базират на логиката, че когато всички страни в Европейския съюз правят бюджетни съкращения предвид кризата, не може и европейския бюджет да не бъде съкратен. Същевременно има и обратната гледна точка, че именно в момент на криза и на затруднения европейския бюджет е един от основните инвестиционни инструменти, които да ни помогнат да излезем от кризата. Затова България настоява и другите страни от кохезионната група настояват кохезионната политика да не се съкръщава, защото тя е най-важният инструмент в подкрепа на икономическия растеж. Ако се търси компромис в някаква посока, той вероятно ще бъде намерен в компромиса между това, че трябва да има някакво съкращение на бюджета, вече всички индикации отива в тази посока, но как ще бъде направено това съкращение, вече е много важен въпрос. И от тук идват специфичните въпроси, които България поставя относно нашият алокациите за българския бюджет и алокациите за средствата, които ще дойдат по различните програми в нашата страна. Защото за нас ние не сме страна, която разчита на европейско финансиране за финансовата си стабилност. Ние имаме своята финансова стабилност, която сами осигуряваме. Разчитаме на този бюджет като инвестиционен инструмент. И това ни позволява да имаме доста по-силна позиция
В такъв смисъл, министър Младенов, вашето посещение сега в Лондон и утре в Берлин, в кой контекст е? На битката между приятелите на кохезията и на нетните донори, или е просто битка на България за своите пари от европейския бюджет? Те и двете неща вървят заедно, защото ние сме част от кохезионната група и като част от кохезионната група имаме общи виждания по структурата на бюджета. Но в рамките на тези общи виждания имаме и национални приоритети, които трябва да защитим в разговорите. И желанието ни тук и в Лондон, и в Берлин утре, и живот и здраве в понеделник, имам среща и с френските колеги в Брюксел. Тогава нашето желание е да намерим онзи баланс, който ще бъде най-добър за нашата страна. Тоест, вашата мисия е на външния министър на кохезията ли? Това искам да разбера. Не, моята мисия е външния министър на България. Най-голямата ни задача в момента е да защитим средствата за България. Добре. Но защитавайки тях, защитаваме и общата теза на кохезионните страни. А какво, тъй като утре има посещение на... Мисълта ми е какво се очаква от Берлин? Само с едно изречение, какво очаквате от посещението си в Берлин? Позицията на Германия, тя е изключително важна. Повече разбиране за това, че кохезионната политика в страни като България помага и на германската икономика, и на българската икономика. Това е най-важното послание, което страните, които финансират европейския бюджет, трябва да разберат, че това не са пари отишли на вятър, това са пари инвестирани в развитие, инвестирани по начин, по който гарантират успеха както на страната, която ги получава, така и на страната, която ги дава. Благодаря ви. Успех утре в Берлин. Благодаря. Пряко от Лондон, министъра на външните работи Николай Младенов, за Близкия изток, за посещението и за вероятния компромис, който ще бъде ясен идната седмица, точно днес, четвъртък и петък.